Предаването, което гледате в момента, сега при мен е адвокат Петър Петров. Добър вечер, добре дошли, адвокат Петров, депутат 47-то народно събрание, политическа партия, Възраждане. Защо ви отне днес толкова много време да приемете една декларация Здравейте за събитията на вас. в Украина? Здравейте на вас и на вашите ж... зрители. Отнени толкова време, тъй като определено позициите на партиите в настоящото народно събрание не са консолидирани и не са единни. Не. Очевидно настроенията на партия отразяват и настроенията в българското общество, които явно също не са единни и консолидирани. И поради това съответната декларация, която някои партии много бързаха да приемат, и бе предмет на 3 часа обсъждане между 9 и 12 че са днес а, на председателски съвет. След това бе предмет и на обсъждане в Народното събрание, както и предмет на показане на неприлични жестове от страна на народни представители. И Към това, това е да ли имаше. Се... Имаше и това, да, докато нашият председател Костанин Костанинов се изказваше от трибуната на Народното събрание, по време на негово изказване, на да съжаление, народният представител Христо Петров, известен като Ицо Хазарта, показа неприличен жест към него, поради което беше наказан официално с забележка от страна на председателя на парламента Никол Минчев. М. Така че очевидно имаше бурни дебати, бурни дискусии. А, аз забелязах едно определено а, прибързване да, да желание по-скоро да бъде приета декларация с определен текст от страна на част от политическите партии. И то в момент, когато ние сме още в началото на обсъждането и гласуването на второ четене на проекта за държавния бюджет за 2022 година, днес е 24 февруари. Той да. трябваше да бъде гласуван до края на годината. Така че сме в една доста интересна ситуация. Явно ще работим и днес, до среднощ, както предните дни. Абе, вие нарушихте малко спокойствието на депутатите вчера с това предложение да работите до късни часове, накрая какво се оказа? Оказа се, че няма кворум, нали така? Така. А... а добре, ние защо сме ви пратили в този парламент? Правте да, да задавате този въпрос. Аз забелязах в управляващата коалиция как желая да си осигуря един комфорт и а, направих а, предложение чрез Настимир Ананиев работно време да бъде удължено само до 6 часа, при което аз излязох и направих предложение да бъде удължено от работ... работно време, докато приемем държавния бюджет. И Ма на второто гласуване на второто гласуване. Е. да, те не разбраха повечето от народните представители според мен. Какво гласувате? Мисля, че останаха с впечатление, че гласуват само първа точка от държавния бюджет, пък предложението им беше за първа точка от дневния ред, което беше целият държавен бюджет. Именно с мотивировка от моя страна, че нашите избиратели са ни пратили там не с работно време до 6 часа, а именно да свършим работа, която очевидно управляваща коалиция трябваше да направи до края на декември. Те а в момента yeah. ни го внесоха края на февруари за гласуване на второ четене. Така е, но виждате, че нещата не вървят така, както бихме искали ние, избирателите. Ето и в момента продължава заседанието на парламента. Аз ви благодаря, че дойдохте. Yeah. Приема се бюджета. Yeah. А, какво решихте днес? До, до приемането ще работите. Uh, най-вероятно, като вчера, ще работим до късна вечер, когато предполагам, че отново част от другите политически партии няма да се регистрират по някое време, няма да има кворум, поради което председателят на Народното събрание, отново както и с нощи, ще се възползва от възможността по правилник да прекрати заседанието и то да продължи утре. Добре. Но ние ще работим. Възраждане. Добре, е, да, Адвокат работим. Петров. Това какво означава? Ако аз напусна работното си място един час преди края на предаването, мен ще ме уволнят. Нали разбирате? Да, прекрасно защо, ви разбирам. А защо народният представител може да, се, да си тръгне от пленарната зала, когато реши? Защото, може би, частно народните представители се считат за прекалено спокойни, че отново ще бъдат избрани и на следващите избори, независимо кога са те. Докато моята партия не защитава такава позиция, ние смятаме, че сме поставени там от хората именно за да свършим цялата работа и не да си тръгнем в 6 следобед по решение на парламента. А трябва да приемем държавен бюджет, пак казвам, той е закъснява с повече от 2 месеца. Нали ще има и актуализация? Аз си мисля, че бюджета се прави с оглед да има актуализация през а, а, лятото, но въпреки това аз смятам, че той не е небалансиран бюджет, липса социалната политика в основни сектори, като сигурността, като справяне с демографската катастрофа и смятам, че има още много, -много работа, дори да се приеме бюджета в този му вид, макар че ние като партия не го одобряваме и имаме доста предложения да направим в него. За съжаление пък мото на управляващата коалиция в 47-го -но Народното събрание е абсолютно и този проект на опозицията да не минава, така че едва няколко предложения наши, главно за финансирането на Българския университет в Танкия Днес, доколкото знам, одобрихте финансовата рамка. На да, одобрихме финансовата рамка на бюджета. Когато прекъснахме дневния ред за приемането на декларацията, бяхме точно до бюджетите на Сметната палата, на Външно министерство, до член 10. И продължаваме. Сега се връщам там, за да продължим. Добре, какво ви притеснява в този бюджет? Притесняваме на първо място, че липсва достатъчно средства за сектор сигурност, а именно липсва увеличение на заплатите на полицайите, които не знам дали зрителите знаят. За... 20%, стъчкуваха. Точно така. Ние самите от възраждане предложихме 10%, което не е малко сума, тъй като става про за ни нови 181 милиона да. лева. Ще стигнем на гласуване до, до това предложение, да видим как ще гласуват хората. Но трябва да знаят вашите зрители, че полицайите са нон-стоп на разположение, тъй нареченото време за разположение, е безлимитно. Тоест, през целия месец, дори когато не са на работа, те са дължни да бъдат на разположение с оглед на борба и превенция по, по отношение на престъпността. А тъй като бяха две години на първа линия, не получиха никаква помощ от страна на държавата. Считаме, че с оглед на растящите цени, би следвало заплатите да получат на начин от 10%. На следващо място считаме, че липсват а, а, достатъчно средства за борба с демографската катастрофа. Ние самите предложихме 67 милиона лева да бъдат дадени на двойките с репродуктивни проблеми, тъй като има доста такива двойки, които по една или друга причина не получават държавна подкрепа. Така е, да. а, направихме и доста други предложения в социална насока, като, например, намаляване на ДДС върху, всъщност премахване изцяло на ДДС върху бебешките храни и бебешките консумативи, да видим как ще бъдат гласуваните. Uh, също така предложихме и 150 милиона лева да бъдат дадени за обучение на медицински кадри с оглед за пазването на работата им в България и препятстването на емиграция в uh, Западна Европа. Ще считаме, че с такава сума биха се задържали качествени медицински кадри, които са ни особено нужни в настоящия момент, дори да няма такава uh, пандемия, каквато се говори, че има в момента. Много разгорещени бяха и през вчерашния ден дебатите. Днес каква е ситуацията в парламента, тъй като ние обърнахме по-голямо внимание на събитията в Украина. Ами вчера в парламента, поне в началото на пленарното заседание, присъстваше целият кабинет на правителството. За съжаление, днес сутринта ни с вниманието си само министър на правосъдието, но и това беше достатъчно за доста голям дебат, който отново по стара хватка на управляващата коалиция, по ново време излиза някой от тях и предлага прекъсване на дебата, т.е. целта да отрежат главата на опозицията и те да не се и предават по националните медии, макар че ние като опозиция предлагаме това да бъде сторено. Добре, защо българския народ не трябва да знае как се гласува бюджета и как се разпределят парите? Може би защото управляващите ги е срам от това, което вършат. Има някои предложения вчерашния и днешния ден дебати да бъдат излъчвани по националните медии, но, но направи впечатление, че специално за гласуването вчера бе прието това да не, да не се показва масовия зрител. И кои не желаяха? Разбира се, управляващата коалиция. От опозиционните партии, по правило, винаги гласуваме да се предават а, дебатите и гласуванията по националните медии, защото смятаме, че българския граждан би трябвало да знае как действат тези, за които е дал гласа си. Е, чакайте, аз, доколкото си спомням, те бяха инициатори на идеята коалиционните преговори да се излъчват онлайн, хората да знаят за какво си говорите. Да, така е, но за пореден път трябва да признаем, че хората са. Едни и действат по един начин, когато са извън властта, стават други, когато вече влязат в управлението. За съжаление, това е нагледен пример. Добре, вие сте най-малката парламентарна група и явно много притеснявате даже и социологическите агенции, защото вчера ли онзи он, он ден излезе едно изследване, вие знаете, вие пак имате две и нещо. А, очевидно, очевидно, а когато имаме да. 2,5%, очевидно идват избори. Да. <laughs> така че смятам, че може би. Така ли Съедушите... започнаха предните? Да, Да, така че смятам, че може би зададат нови предсрочни параметарни избори, а иначе, макар да, съвсем сериозно, макар да сме най-малката парламентарна група от 13 човека, ние сме една от най-активните, да не кажем най-активната параметарна група, а ако забележите общия сумарно, изказванията от пленарната трибуна, ще видите, че партия Възражена е една от най-активните, докато управляващата коалиция в цялост а, не се не прави а, почти изказвания, по, особено по бюджета, който е, може би, най-важният законопроект за годината. Така е, но докато вие гласувате в парламента, вчера имаше и протест, който бе организиран от вас и за първи път колеги са изчислили от 21 години насам, министър-председател се явява пред протестиращите. Да, отчитаме тази смелост на министър-председателя. Благодарим му, че слезе да преговаря с протестиращите. Единствено, трябва да отчитем това, че не би трябвало тези разговори да се водят на улицата. Крайно време управляващите да разберат, че не само темата за зеления сертификат е важна за България и ние се надяваме скоро да бъде забравена. Ние протестирахме, между другото, защото този срок до 20 марта е твърде дълъг. Но ние протестирахме и срещу растящата инфлация, срещу а, високите цени на тока за небитови потребители и съответно срещу растящите цени и на горивата. Дизела, бензина също растат по близост станциите. Всичко да. това ще доведе и до растеж на цените на стоките от малката потребителска кошница, за което, против което ние сме внесли законопроекта именно за намаляване на ДДС на тези стоки от първо необходимо, защото масовия ваш зрител, за съжаление, има ниски доходи и трябва да му се помогне в а, тази ситуация. Е да, ама хората, които стоят на банките, не са с ниски доходи и те трудно биха разбрали този, който живее с 400, 500, 700 лева. Можете ли да ми повярвате когато ви казвам, че ние всеки ден се опитваме от трибуната да покажем точно обратното, че обикновения българин има нужда от подкрепа, че тези масови приказки, които се говорят, че България е богата държава в момента и че ще има инвеститори Добра, и, и така нататък... Държава, защо има работещи бедни? Ами това трябва да отговорят управляващите. За съжаление, те може би живеят в една химера, особено по отношение на населението извън столицата. А, така, например, вчера два часа се говореше за проблемите на Северо-Запада, за липсата на инфраструктурни доходи, но това управляващо мнозинство няма... Политика по отношение на бедните региони като Северо-Запада не говорим за специално законодателство в тази област, което да помогне на най-бедния регион в Европейския съюз. Но това не пречи да правят окради и два часа и да се бият в галите, кой повече бил загрижен от страна на управляващата коалиция за Северозапада. Никой тях не е загрижен, защото нито в коалиционното споразумение, нито в бюджета има отделни средства за такива бедни региони, които са доста а, масови като, като бедно население. Те дори, повечето общини нямат и общински транспорт, като например община Вършец. Там да. няма автобусен транспорт. Ами в бюджета защо няма средства за, за възстановяването на този транспорт? Хората как ще стигнат от този малък град на 35 км до областния център? Просто не стигат. Не се лекуват и така си отиват, угасват. И няма превенция от страна и въздействието за превенция е късно вече, но няма противодействие от страна на управляващото правителство срещу тези процеси. Разберете, няма политика, те, няма стратегия за развитие на, а, на тези бедни региони. Това така е проблема, е, да. за съжаление. България загива, тъжно ми е да го кажа, но България загива и ако не го променим, това, ако не разберем, че София не е България че бюджета трябва да бъде насочен и към най-бедните региони, ние няма да променим този процес, за съжаление. Да, но не сте прав. София е България, поне на този етап на този етап, може би, така и така се представя от управляващото место, а не бива да е така. Знам, знам, че не бива, защото хората, които живеят извън периметъра на столичния град, понасят толкова незгоди, че вие пътувате, вие знаете за какво става въпрос. Да, специално в Северозапада бях не този уикенд, а да. миналия уикенд в Козлодуй, Лом... Монтана и Враца в два дни съм правил срещи с хора и видях какви са проблемите им, ниски доходи, липсата на каквато и да е инфраструктура и социално-битови условия на живот. Те даже на някои места нямат и лекари, да не говорим за, за болекари и други социални услуги, за които вие споменахте. За съжаление е така и правителството не прави нищо по този въпрос. Държавата трябва да се намеси пряко, разберете, с законодателна дейност трябва да се намеси пряко. За съжаление не го прави. Е, той вчера министър Василев каза нещо много интересно. Аз доста мислих върху него. Пари за здравеопазване няма да има, докато нямаме модерни болници. А както каза той, не като западните, а поне като тези в Гърция и в Турция. Но колко отделя Гърция и Турция от брутния вътрешен продукт за здравеопазване? Много повече от нас и аз не мога да се го с това негово твърдение, защото докато той чака да има модернистични а, медицински заведения, а, все повече и повече хора, за съжаление, няма да се справят и няма да оцелеят. И аз дори днес заявих от парламентарната трибуна, че докато чакаме правителството да направи нещо, да. един човек преди няколко дни по телевизията заяви, че времето за стратегия и анализи е свършено. И аз си мисля, че е възможно, докато правителството се настрои да направи някакви реални действия, когато се реши да направи някакви реални действия, този човек ще изкарва следващия нов проект, който да се котира по-добре на пазара от сегашния, ако ме разбирате. Така е, но вие вчера около 13 часа гласувахте член първи, доколкото знам. Т така, а, и това се продиктувано от а, факта, че имаше около 80, ако не ме може паметар, различни предложения на различните парламентарни групи в член първи по отношение на бюджета. Това са тези малки предложения в различни а, сфери на дейност на правителството, които, за съжаление, технически попадат в член първи или се отразяват в структурата на член първи и всяко едно трябваше да бъде обсъдено и гласувано едно по едно заради това, а не че не сме искали да гласуваме член пари. Тук е, yeah. въпросът е технически, а сигурен съм и от това, което видях, че времето от а, тези 13 часа беше опътнено добре в тази насока. Не, аз а, ви зададох този въпрос и с друга цел. Днес в София се откри Интерекспо, СПА, Туризъм и СПА 2020. Така не съм запознат, но слушам. А, ние всяка година ходим и снимаме, с изключение на предната, когато знаете, ситуацията да. беше много сложна и винаги там е имало страшно много изложители от цялата страна, да. от всички общини. Днес видях един мини вариант на това изложение. Тези хора нямат пари да направят един штант. Да. Или няколко общини се събират за да направят едно малко щанче, да. както трябва на дряно. Ние не го видяхме това нещо днес. До кога така? А, а ми... искаме да развиваме туризъм, да. да идват хора, да. Вие сте видял всъщност а, не просто мини-картина на това експоизложение, изложение, а вие сте видял мини-картина на българския туризъм, а като цяло и на българския бизнес ефекта, разликата от до в последните две години. Да. То е свит. Той почти е Много е свит. Независимо какво ви говори а, финансовия министр и вице-премьера Сен Василев, както и премьера Кирил Петков, вие сте видял само реалността. И тя е защото правителството първо на герпите, наречените Обединени патриоти, направи абсолютно да подкрепи малкия бизнес. След това двете служебни правителства направиха абсолютно нищо да открия такава подкрепа. Същото нищо правене, така го наречем аз, или бездействие бе продължено а, и от редовното правителство и маскирано с някакви 60 на 40, някакви 100 лева на магиават част помощ. Това са изключително малък размер помощи, та дори и пенсиите, които бяха изядени от растящата инфлация и цените. Защото когато ви дадат 100 или 200 или 300 лева подкрепа, но пък се качи с 1 лев горивото, когато се качи тока 5 или 6 пъти, вие сте фирма да. и тока ви скачи от 110 лева на мегаватт час до 500, до 600 или до 800, тогава тази помощ тя е изядена и реално никой не ви е помогнал. А, а и тя била е била да. единична. Помощта не трябва да бъде единична, ако искаме а, въобще да има и експо до година, защото ако до година водим този Аз... разговор, се опасявам, че може да кажете, че няма и експо. Аз мисля, че трябва да, да го водим този разговор следващата година, за да има повече места за отдих и туризъм, особено ако сега, както Вие настоявате, отпаднат зелените сертификати. И не само приесе и решение на Народното събрание, да бъде подкрепен всеки един авиопревозвач, който mm -hmm. прави чартани полети с туристи до България с 35 евро на седалка, на самолетна седалка, mm -hmm. което е една малка стъпка mm -hmm. да Добре. докараме туристи в България, но смятам, че усилията са изключително недостатъчни в тази връзка. Все още ли се влиза с сертификат в парламента? А аз влизам през вратата, не знам друг как влиза, mm -hmm. но аз не показвам сертификат и не Използвам сертификат, никой не ме ограничава и не може да ме ограничи, тъй като имам конституционно право на законодателна дейност в този парламент и не може никой да ме ограничи да вляза в Народно събрание. Надявам се, че тази противоконституционна мярка ще бъде отменена с, от, с решение на Конституционния съд, тъй като съм един от носителите на искането на Конституционния съд за обявяването на това решение от 7 януари 2021 на Народно събрание за противоконституционно. Добре, аз ви благодаря, защото знам, че трябва да се върнете в парламента. Само да ви предупредя, че мисля, че тук е блокирано заради един протест, но той може би е приключил вече около нещо. Ще се съобразя. Да, благодаря ви yes. много, господин Петров. И сега е време за реклама.